при нас текат последни приготовления за галерия Денскъп 2016 година. Очаквай ни. Ще разкажем всичко в студиото след малко. Здравейте! Очаквам ги с нетърпение. Яна и Наско ще бъдат при нас в студиото след малко наистина. Ще ни разкажат и за това, което стартират утре. Всъщност то вече се превръща в традиция, но утре отново ще се случи прекрасно нещо. Но и още много любопитни неща ще ни разкажат. И само ще издам мъничко. Няма да дойдат само двамата в студиото. С кого ще разберете по-късно. Сега обаче се отправяме, както ви подсказва облеклото ми, към Индия. Много добре се чувствам в това сари, но в това пътешествие ще ни помогне и ще тръгнем заедно с нея към Керала, Южна Индия, Цветелина Цанкова. Тя е пътешественик и туристически влогър. Заповядай, Цветелина. Добре ми дошла. Не си индийски облечена. Здравей. Сега ще покажем на всички как се слага тази красива одежда. Точно така ще направим. Ще си поканим сега Катя при нас. Катя Тошева. Катя, заповядай, тя ме направи така красиво. Да, много се красива и много ти отива. Да. Намаскар, така се посрещат. Така ли, да, не ли намасте? Намасте в Северна Индия, намаскарем, даже така го казват в Южна Индия, тъй като те имат местен език. Добре, така, момичета, да намаскарем. Да започнем с теб, няма какво да започваме. Добре, почвайте. Искаш, виж какво кътче си имаме, хубаво сме си направили там да си говорим. Ако искаш, тук да оставим Катя нещата, за да имаш къде да сложиш. Този дълъг плат, колко метра е плата, с значи, който ще увиеш? 6 метра, аз знам, нека Катя да каже този може колко да е. 6-7 метра, 5 метра, зависимост от това. Заставай там, за да те обличаме и за да увиваме през това. Зависимост от това, за какво се използва сарито. Ако е за вършене на домакинска работа, ще е по-късо. Аз съм на токчета, вечерна рокля, ще бъде. Има и за домакинска работа, и за недомакинска. Добре. Значи, докато бях там, имах възможност да нощувам в местно семейство. Ако искате малко напред да не бутнете дамата, отзад същички работи. Дамата, много си говорих за нея, с нея за женски неща. Тя никога не е носила през живота си нещо друго, освен сари. Да. И се облича за по-малко от 5 минути. Сега ние ще покажем, да, че за нас това не е толкова лесно. Ами, да. Но в нея... Имат прекрасни, между другото, материи индийски. Да. Фантастичен памук имат. Много хубави куприни имат. Да? Така и предполагам, че истински скъпите и красиви сарита са и от много скъпи материи. Точно така. И тъй така, като там е горещо и влажно, тези материи са подходящи за климата, техния климат. Да. Не случайно. Катя, цветовете имат ли някакво значение? Ние сме говорили, аз винаги забравям, защото в много традиции има подобни специфични дрехи. И... Ами, не. Както една жена избира вечерната си рокля според любимия си цвят, по същия начин индийките избират твоето сари. Добре, ма нагъва и през това време. Да. Сложна работа е тя тази с сарито. Знам, да. Мен там, като ме обличаха, ме облякоха в памучно бяло сари в Южна Индия. С не, чисто златист... бялото не е ли нещо характерно, да, за определени златист, моменти? Да, с златист кант. Сега Катя ще покаже. Този кант накрая свършва на лявата страна, защото лявата страна е женската страна. Също сарито минава през лявото рамо, както е при теб в момента. Да, само че гледам, че нямам кант на лявото бедро. Ами има различни начини за обличане на сари, но то минава през лявото ти рамо, което също символизира женската страна. Знаеш ли кое е най-странното, че Катя ще издам? Ето това нещо, което при нея е много секси и късо, тази горната част, и като се обърне, обърни се, малко се вижда и част от корема, и въобще е много красиво и много женствено цялото това нещо. Донесе ми 3 да пробвам, нито едно не ми стана. Аз не се славя с кой знае колко голяма гръдна обиколка. Очевидно индийките са доста финнички и слабички. Финни са, слабички са, с много хубави коси. Така плътните тъмни коси. В Керала имат много продукти от кокос. Значи Керала, ако го преведем, това е страната на кокосовите палми. Те го използват от посрещане с кокосова вода до готвене и кокосовото олио. Така ли? Да, кокосовото олио се използва като се втрива в скалпа преди да се измия косата. 20 на минути се стои. Не те ли бъркаха с индийка? Разбира се, че защото ти гадам косата и права и тъмна. И аз се опитвах да влизам така в местната стилистика и общо взето навсякъде. Мадам, Мари Локъл, нали, местна ли сте? Беше много забавно. Рисуваха ли те някъде? Катя, ти като
прекрасно танцуваш индийски танци. Така ето е. Това, което правиш сега, също се справяш много добре. Слагането на сарито, което никак не е лесна работа. Mm-hmm. Можеш ли да правиш красиви рисунки? Да. По крака, да, ръце, да. Не знам къде на друго място мога се прави. Да прави. Ами прави се по ръцете, основно на дланите, до да, лактите да, и на кръчетата, до коленете. В случая, когато е булка, да кажем. Да. Тогава ще са най-богати. Беше ли нарисувана ти там? Аз не, но носех точка. Тоест, имах на различни... Да, те са вече като част от облеклото, от туалета и дори аксесуар. Можеш да избираш различни цветове. Аз ще помагам, ако искаш. Да, какво трябва да направим? Нищо. Аз нищо. Кажи ми къде са точките, аз да изложа една да, точка през това време. Нека да бъда и аз в тази... Тук. Като добре, тази точка се нарича... Какво за точките, кажи? Тя се нарича бинди, тази точка. Да, знам. И така я носят и мъже, и жени, и деца, за да фокусират енергията. Колко е красиви. Много са красиви, да. Много да, са нежни. Червенички, нежни, само да, с... Тук вече но имаше значение при точките. Какво? Има... Как? Значи, те казват, че го слагат, го носят, за да централизират енергията, да си фокусиран, да си балансиран, да се насочваш своята енергия правилно. Значи, не е това, което да аз си мисля. Стой. Да, благодаря ти. Мисля, че успях. Чудесно. Ау, виждам се. Значи, аз съм си една индийка. Абсолютна индийка си. Това е положението. Така. Готови ли сме? Не, я докато, аз имам обаче, докато Катя завира да, сарито, някои неща искам да те попитам. Кажи ми как тая твоя любов да станеш влогър, да започнеш да това, да се занимаваш, да пътуваш. Да. И какво първо, не първо, кажи какво означава влогър за зрителите ни, които не знаят. Ами това е когато споделяш свои преживявания, не само чрез снимки, но и чрез видеа. Исках така да бъде, за да бъде по-близо до тези, които гледат, по-емоционално и лично. А пътуването и любовта ми към пътуването датира от... Как се помня, т.е. то ме избра, може би, така е по-правилно да се каже. Дава ми много свобода, чувствам се... Ми щастлива съм. Постоянно търсиш нови неща, срещаш нови хора, култури, правите космополитен отворен към света. Започваш със съмишленици, тръгвате, да, готови да снимате, да показвате да, на всички. И съответно за мен едно ново предизвикателство. Уча и развивам се съответно. Може да ми дадеш съвет как се справиш с притеснението преди да застанеш пред камера. Е, ти имаш ли притеснение такова? Ами не, то е един адреналин. Хора, той е един адреналин, който, нали, може би като всеки човек, който мисля, иска... Аз мисля, че не трябва да се справиш. Ако обичаш това, което правиш, винаги имам притеснение преди да изляза всяка сутрин. Да, и ако нямам, ще ми е странно, да, няма да се чувствам добре. И може би всеки, който иска ще да ме го направи... Ще ме е победила рутината. Да, най-добрия начин го изпитва това. Той е една да, тръпка, която... Така. Но ти си водолей и предразполагаш много добре, тук не се притеснявам. Добре, аз се притеснявам за Катя, защото много... Тя се обърча, да. Не, моето е по-лесно, защото имам долна част полава, в която цялото това нещо беше прибрано. Докато при теб... Имаш ли безопасна колея, ако да, трябва? Еми, ако трябва, аз имам, ще... И ще взема. Другия аксесуар са гривните. Ти имаш най-различни цветове и красиви. Тръгнах да ги слагам на едната ръка. Катя ми каза, не, служи и на двете. Даже сега ще ги поразпределя, защото на едната имам много повече, пък да, ми се иска малко по-хармонично да е. Я да видим. Не знам дали е нужно, но така. Също и какво, какви други аксесуари? Обиците, видя ли? Те също са много характерни. Ето точно този модел обици. Да, обиците. Въобще танците, сега които са и много красиви. Да така, точно не мога, така. И всичките жестове на жените финни, те могат да се наблюдават по време на танците им. В Южна Индия, в Керала, имат така наречените, как се казваха танците? Катакали. Катакали. Имат специално училище, където децата отиват още като малки, остават там, живеят и учат тези танци. Mm-hmm. Трудното е, че те си движат всяко мускулче на лицето. Не знам, за нас е непостижимо. Ето всяко мускулче, знам, че говори, всеки това поглед, всяко да, нещо. Катя може би може да прави част сигурно, от нещата, но може би почти при всички. Е... Това е процес непрестанен сигурно, обучението. Да. Много въздейства и могат различни животни, различни сцени, само чрез лицето и чрез мимиките на мускулите и очите. Така ги разширяват и така показват всичко. Ти си представяш точно да, да, какво ти рисуват. Дори се напрягаш от трудността, която си представяш, че те хвана изпитват. Там.
Значи, така. Това сутрин, ако трябва така да се обичам, това е да тръгна на работа. Я другата ръчичка, за Керала да говорим. Да. Кажи ми, къде си била по света? Извън Европа? Извън Европа, ами Китай, Тайланд, Индонезия, любимия по Бали, Йордания, Израел. Въобще Азия ме привлича. Нямах възможност. Сега много ми се иска към Африка да отида, но... Дай Боже, един ден. Ами айде. Ще разкажа там после ще при вас. Ще се върнеш с някои масаи и ще ни разказвате за тая култура. Но, ама много е хубаво това. Но Керала е типично така щат за почивка и много женски. Много неща има за жената там. От масажата Аюрведа до чайните плантации, кафетата, кокосовете. Всички тези неща ще ни разказваш. Много... Донесла си ни много неща, но вече мисля, че си готова. Направо... Катя, да. Направо я направи приказва. Много ти благодаря. За нищо. Айде сега да те взема в кухнята и аз ти благодаря, Катя. Да те взема, за да направим по един чай. Каза чайни. Аз ходя много добре да ти кажа. Няма никакъв проблем. Каза чайните плантации, затова на чай ще сме. Точно така. Тази сутрин променяме традицията. Правим чай. Имам и други гости по-късно. С тях ще пие кафе. Сега чай. Чудесно. Значи в Керала има много чайни плантации. По-късно ще видим, ще имаме възможност. Те се берат листата ръчно и е доста трудоемко. Нося оттам един чай, който се нарича масала и всъщност това е комбинация от различни подправки. Не да го помитиш. Значи прилича на аромата на греното вино за около Коледа. Има вътре джинджифил, кардамон, черен пипер, черен чай. Наистина комбинация от подправки. Това нещо, ако трябва да се прави с естествените подправки, се случва по друг начин. В случая аз го имам готов на прах, цялата комбинация и слагаме в една лъжица във врящата вода. За 2-3 минути, да. Силен е, черен чай е, освен всичките други аромати. Те как го пият? Те го пият това нещо, да, с подсладено мляко. Ами, имаме... Затова сме затопили тук и мляко, но ние не бяхме готови за това нещо и след това всеки според вкуса си питаше, ако може допълнително да се сервира млякото, защото е много сладко, подсладено с захар. Да. И става много сладък самия чай. Точно така и кафето дори така, че го сервират. Честно да ти кажа, бих го опитал без мляко и без захар, за да видя натуралния му вкус. Но... Чудесно. И ще сложим, ето това са оттам нося, зранца кардамон. Значи, освен чая... Кафе, знам про славутото арабско кафе, но не знаеш, освен чая се слага. Те спирам, за да ни стане много силен. Да. Или трябва да сложим кардамона вече? Ами не, аз ще го сложа накрая вече. То е за да се запази. Дори ще го сложа в всяка чашка по едно-две зранца. Тези чайни плантации са традиция от години там. Чаят е пренесен в Керала, още по времето, когато на подправките от Индонезия са пътували към Европа. Има най-различни чайове. Черен, бял, просто това е местната традиция. Така. Използват го и за аюрведата, и за... Да видим, трябва ли да го прецеждаме? Да, защото... Ще опитам обаче така, защото ще ни е по-трудно с това, ще подлива много. Ох, служи долу, че ме страх не те опаря нещо да потече по пръстите ти. И с този кардамон, тъй като градините с подправки там може да го намерите на много места, разказаха ми, че това е третата най-скъпа подправка в света. Кардамона, сериозно? Да, след шафрана и ванилията. Никой не съм чувала за кардамона. И този, знаеш ли, аз понеже имам вкъщи, този е леко мек, аз се видях шушулката, може би е много пресен, още не е съвсем изсъхнал. Да, аз го нося, миналата седмица се върнах, да. Това ще сложим. Такъв не съм виждал толкова да има. Таре, после ще ти направя едно кафе с кардамон. А за кафето, най-интересното, което опитах е кафе с джинджифил. Значи аз много обичам джинджифил, лекувам се с него, чай от джинджифил. Беше странно, но се свиква, доста екзотично е. Добре. А другото, което е, че с кардамон може да те посрещнат в хотел с герданче. Аз ти носи тук едно. Аз да ти кажа, понеже този, който имаме, е много изсушен. Кой знае от кога е купен у нас. И го разтварям шушулката, за да могат тези малките зранца, всъщност, които носят... Ма не, този е пресен, предполагам, че е много ароматен. Тези зранца, те са най-уханните всъщност. Леко ги разчупвам даже. Така е, да.
Също много от подправките, които ние тук имаме, да, айде няма си как... Айде си чай да си ходим към няма как към да ги покажем диското. В пресен фи. Е, не можем да ги покажем, но ти си ни донесла доста неща, които ще разглеждаме сега и ще ми разкажеш. Да започнем с това обаче. Била си избрана да отидеш на това пътешествие. Звучи ми като нещо дошло специално от някъде. Ами, може би значи, някои неща си е писано тези кафенца да ги махаме там. Ето ти твоето местенце. Благодаря. И си слагаме чайчето. Така. Много ни е уютно тук. Нали? Да. Виждаш ли какво индийско кътче си имаме? Някой, аз вярвам, че някои неща се случват не случайно. Миналата година друга приятелка ходи там. Тази година е третото издание на това пътуване Керала Блок Експрес. Организира се от Министерството им по туризъм в Керала с цел да се промотира туризма. И да ви кажа честно, нито една друга държава по света не съм запозната, доста така се ровя, да прави, да прави такъв проект. Нещо. Да. Канят 30 души, туристически блогъри от цял свят, след конкурс. Аз разбрах 3 дни преди крайния срок на конкурса, че трябва да мога, имам шанс да се кандидатирам. Качваш си профил и започва едно гласуване и стана една кампания. Всички помогнаха, много приятели, благодаря на всички. И какво и те избраха? Значи, трябваше да стигна в тези 30. Събрах от не знам, може би 15-то място. И след това имаше самите организатори време да разгледат сайтовете и избраха. И така, заедно с още 25 души, не, 29 от 25 страни, обикаляхме 2 седмици. Беше вълшебно. Браво на теб! Направо... Сега ще ни разкажеш за теб вълшебство. Чай е много хубав и много силен. Много е силен, така, нали? Така, абсолютно силен. Пари много, защото сега го свалихме от котлона. Да. Така, разказвай, защо според теб Керала е най-подходящо място да започне запознаването ти с Индия? Аз не бях ходила в Индия и като може би всеки човек си представях ни шумни улици, булеварди, много мръсни хора, доста, мръсни, да. Кравички се разхождат, храмове, нали, което си е част от автентичността. И изведнъж попаднах в едно райско кътче. Всичко е много така по-забавено. За почивка е подходящо, с палми, с чайни плантации, с едни хора. Това ме впечатли най-много. Много усмихнати и ведри хора. Навсякъде ти се усмихват и те поздравяват. Това няма да вървиш по улицата и да не ти обърнат внимание или да се усмихнеш и да не ти отговорят на усмивката. Няма как да не се. Ти казваш, че и стандарта там е по-висок от... Точно така е. От другата част на Индия... По-образовани са хората, семействата нямат по-много деца, т.е. държи се един добър икономически стандарт. И точно това кара самата администрация да се опита да го популяризира, за да може да привлича и повече туристи. Имат страхотни плажове. Кадрите. Да, това е едно семейство, значи просто ме видяха и директно ме повикаха, в едно село бяхме. Не можехме да се разберем. Аз знам само 2 думи, но чрез усмивка и езика на жестовете се но получи. Но те иначе гледай какви са усмихнати, какви много са ведри. Много щастливи, всичко има окей. И дори нещо да се обърка, това беше много впечатляващо за мен и ме зарази така. Не го приемат лично. Примерно сега, ако ни спре тока тук, те ще кажат, еми окей, ще дойде, случва ще се, намерят. Да. Да, случва се. И дори да се обърка нещо по трасето, с усмивка подхождаха и така те заразяват с това настроение. Тоест най-впечатлена си от хората, доколкото разбирам. Да. И между тях също показват любов и привързаност. Може да видиш деца, момченца, играят си, пък в същото време не се притесняват, не са комплексирани да покажат близост. Но между жената и мъжа има някои неща, които са тип... така различни. Примерно има хотели, където ако не си омъжена за партньора, с който искаш да нощуваш, няма да те настанят. Да, доста интересни. Консервативни в това отношение. Какво е това по покривите? Има нещо сякаш сложено е, на покривите? Това е, за да не... Когато е ветровито, слагат тези чували, да, с някакви тежести камъни и може би някаква растителност, която да държи покривите, ламарината да не излети. Тъй като това е... Това село е близо до планината. Да, там да, нощувахме да. В един къмпинг, но къмпинг, той като хотел, влизаш в палатката, те са 3 високи легла. И местните, това всъщност са хората, които работят на чайните плантации. Да. Ама и преди това хората, които видяхме преди, те всички са усмихнати, всички точно се надвеждат, всички те поздравяват. И всичко е много истинско, не просто защото
искат да го направят само с теб, те и със себе си. Готови ли са да застават пред камерата ти, ако искаш нещо никакъв да ги снимаш, проблем. Да направят? Аз винаги питам, защото в някои държави не всичко е позволено да се снима, но тук дори сами те питат дали може да се снимат с теб и нямаше никакъв проблем с снимките. Добре, трябва да видим една реклама. Продължаваш да ми разказваш за пътуването до Керала. Много интересни неща имаш още. Оставям най-интересните за продължението на разговора ни. Донесла си неща от там, които са много специфични. Ще разказваш и за това след рекламата. Добре. Светелина е пътешественик и влогър и днес ми разказва за Керала, Южна Индия, място, което е малко по-различно от типичната Индия, за която като че ли всички сме чували. Така е. До тук разбрах, че си най-впечатлена от хората. Така, и нека ти покажа тези, с които пътувах, между другото. За местните видяхме, имам един поздрав. Това са 29 блогъри от цял свят. Хората, с които си избрана да тръгнеш. Да, това са другите. Мои приятели. Страхотни са! Това е индийския поздрав от Керала за теб. Направихме го всички последния ден. Всички ли харесаха Керала? Имаш ли някой, който... Не, всички много ни хареса и дори сега вече 10 дни сме се прибрали по страните, кой където живее. И си още липсваме, си мислите за Керала. Ума ни е още там, да. Физически сме тук. Има ли такава огромна разлика, каквато сме чували, че се прочита в улиците на Индия между бедни и богати? Предполагам, че отделни касти си различат. Да, има контраст, но най-богатите, разбира се, не сме имали достъп да ги видим, да се срещнем с тях, но самите хора там, тъй като е горещо и влажно, се облича доста семпло и понякога ти не можеш да прецениш стандарта и статуса им. Но има, да, има... А ти как се обличаш и че ми казваш, че сте бъркали с местна? Ами аз винаги се стремя да се обличам спрямо културата и традициите, т.е. там се стремях да не ходя по къси панталонки, да съм с риза така малко по-дълга до ханша. Да. Просто за да мога да, не само да се впиша и да се съобразя с техните традиции. Така че, макар и да беше малко по-топличко, с памучни дрехи... Боже, колко е зелено! Това са чайните плантации на Монар. Зеленото, да, както и на теб и на мен, ми е любим цвят, много успокоява. Тази лодка, препоръчвам ти, ако някой път ти искаш да отидеш, това са лодки-хотели. Лодки-хотели? Точно така. Пътуваш си с лодка и... И оставаш нощта да нощуваш там. В стаята имаш и бани, и климатик. Тези лодки са били използвани в миналото за пренасене на чая по каналите на Алепи и днес са атракция. Плажовете има около 600 км плажни ивици, които са фин пясък. Много е красиво. Има комбинация, да, между планина. Ето ги лодките на Алепи. Да. Това беше едно от най-хубавите преживявания с залезите. Ама то наистина като това фантастично изглежда. Какво си ми донесла? Хайде да ми покажеш малко от тези неща. Внимателно съм с аритата. Аз нося няколко вида подправки, които ги видях там в градина как растат съответно. Това е канелата, просто е на... Даже не на пръчици, той е като кора. Да, да. Канелата. Значи, при нас по някакъв начин тая, която се продава, я завиват на рулца, но тук си е съвсем пък натурална явно. Имах възможност да засада едно дърво, канела, в двора на един хотел. Нужно е около 5 години, за да стане и да даде плод. Да. И се шегувам, че ще се върна. Това банан ли е? Поне бананов чипс, но не е сладък. Да, не е сладък, спокойно можеш да опиташ. Това е индийско орехче. Просто е с обвивката, за да може да се види... Ето го тук самото орехче отдолу, а това е шушулчицата. Да, точно така. Т.е. като едно цвете и се разтваря. Много красиво. Тя шушулката мирише на индийско орехче. Да, много е силно. Добре. Другото нещо, което е, това е джинджифил, но е като бомбон. Той е сушен. Ако искаш да питаш, вземи малко, защото... Много обичам джинджифил. И аз обичам, нека и аз. Това е доста специфично, нали? Взем още малко. Добре. Да. Всичко е за теб. Това е пак подправки, вече пакетирани. Имат на различни видове пипер. Той расте много интересно, като овивно, бобено растение.
И с шушучите. С зранца, като грошчета. Mm-hmm. И зависимост кога обереш зранцето, то може да има различен цвят. Червено, черно, ако да, се стрие, може да стане и бял пипер. Тук имаме карамфил. Добре, това какво е? Това е куркумата. Куркумата, която е ползват много тумерик. И в козметиката точно и е много така полезна подправка. Точно така. Ние сме говорили специално с нея. Кокос имаме, защото нали, кокоса е нещо, което им е за керала, в името храна. Пили много кокосова вода? Страхотна е, различна е въобще. Пиеш и не искаш да спреш. Mm-hmm. Това е шоколад от натурално какао. Ох, ще опитам си. Там то расте, нали, съответно видях растението дървото. Без нищо, само? Да, домашно направене, оттам съм го донесла. Различните други подправки, които използват за, в кухнята. Интересното за кухнята гала, че тя е по-различна от тази в Северна Индия. Звездена на сон, да. Много обичам. За някой, който, понеже сьомгата стана национално ясно, да, много върви с сьомка. Ще опитам, добре. Значи храната им е повече вегетарианска. Имат и местни ястия, но заради аюрведата и въобще природно-съобразния начин на живот, готвят също много зеленчуци, основно с много подправки. Ще влизаш в кухнята, така че... Заради ваше ще... вляза. Това ще го видим, но и тук има някакви неща. Това какво е? Това е много интересно. Гала, това искам да покажа. Това е малко кокосово орехче. Значи това е бейби кокосово орехче. След това става ето такъв размер и пиеме от него кокосовата вода. Малко се е променило цвета, защото аз го направих преди една седмица, беше зелено. И сега вече покафенява, но реших да го взема като сувенир. Какво друго там това тръгна са, да ми показваш? Гердани, с които като те посрещат в хотел, в зависимост от областта, ако е близо до плажа или ако е близо до чайните плантации, те те окичват. Да. На герданче. Задължително те посрещат с намасте или намаскарем. Слагат и една паста, подправка или прах цветен с вода смес тук, където да, ти е третото око. Дават и нещо като сувенир, герданче, личен контакт има и някаква напитка. Освен кокоса, правят различни като лимонади с джинджифил, с различни други техни отново подправки, освежаващи напитки. Да. Какво задължително трябва да се види в Керала? Чайните плантации чух, плажовете чух. Плажовете, другите нещо са тези лодки, които ние нощ тувахме и каналите. Да. По тези канали можеш да караш каяк. Аз се качих. Можеш на бамбуков сал също да се повозиш или ти да го караш. Да видиш живота около каналите. Живеят хора в едни къщички. Ето, може да видите. Да, те да, ползват да каналите за всичко. Перат, мият си съдовете, къпят се там. Това са лодките и прекрасните залези, които да могат да... Сега подходящ сезон ли е да се отиде там? Сега да, до към края на март-април, защото след това става... Да. Дъждовния юли-август, но става много горещо. Сега беше около 30 градуса, но го чувствах като 33-35. Влагата просто... Заради влагата сигурно. Е това по-трудна. Някаква чанта си ни донесла тук да видим. Това е нещо любимо. Аз оттам не купих много неща, само това си взех. Това е чанта от бамбук. В един от районите в Керала, Уайант, има организация, оглавявана от една дама за отговорен туризъм, така наречен responsible туризъм. Какво означава това? Жената подсигурява работа на местните жени там от района. Браво. И те ръчно обработват бамбук. По този начин могат да се препитават, макар и да е малко по-трудоемко и да отнема повече време. Също имам една химикалка от бамбук. Тя това казваше, беше много зареждаща и вдъхновяваща. Не всичко трябва да е в идеална форма. Защото е ръчно направено. Ръчно направено и трябва да се грижиш за него. Това не е като пластмасата, да можеш да го направиш в идеална форма. Много е хубаво. Тук всичко, пътуването беше с много забавна стилистика. Беше обявено като пътуването на живота. Това са местните парички. Навсякъде е Ганди. Ето така. Сега аз, за да си представите колко струва нещо и за стандарта, само ще ви кажа, че за 95 може да си купиш една бира.
Да. За примерно за 20 може да си купиш от пазара такива фъстъци печени. Общо взето за 20 нас... в български пари или 100, за да е по-лесно колко са? Значи за български пари... Като ги обърнеш в лева. Значи аз мисля в евро. Еврото е към 70 местни. Евро е 70 местни. Което при нас е 4 лева. Да. Тоест една бира там ти излиза към 3 лева. Това е така, защото... Има ти местна бира, май е хубава. Да, много хубава. Няма да казвам сега как се казва, но местните, алкохола не навсякъде се продава. Има определени магазини, където отиваш да средиш. А в хотелите понякога след 10:30 не могат да ти сервират. Просто има си определени места и си има традиции за това. Но пък навсякъде можеш да хапнеш вкусно, нали? Така е, да. Хареса ли ти кухнята? Отиваме към нашата, защото ще ни приготвиш нещо от индийската кухня. Какво? Не ти ли беше специфична с тези малко... Само там колко подправки има, колко си донесла и тук. Малко парфюмени имат някои, които леко сякаш натежават или не те дразнят. Винаги си намираш това, което можеш ти да понесеш. Да понесеш. Обаче накрая, вече за втората седмица, започваш да ядеш и пикантно. Така че сега аз съм избрала да направя едни кюфтенца от леща. Кюфтенца от леща, звучи много подходящи. Сега тази седмица все още седат млечни продукти, но другата седмица започват сериозните пости, така че можем да дадем идея на зрителите. Така е. Сега лещата по принцип трябва да се накисва, в зависимост от, както всички бобани, в зависимост от вида леща. Аз тази съм е накиснала... Тази доста бързо се сварява при точно това. Точно така, но съм е накиснала от предната вечер и съм е подготвила. След това в блендер се пасира. Не се стремете да стане на перфектната каша или смес. Добре да има парченце, така ли? Даже както още по-добре след това. И сега трябва да нарежем съответно лук към тази смес и да прибавим подправките сол, джинджифил, кориандър и за да стане леко пикантно, слагаме малко чили. Може да сложите и зелена люта българска чушка, никакъв проблем няма. Така. Лука няма да го слагам. Може, ако не обичате да е на едро, може да го сложите в блендера. Обаче по-хубаво стои така. Джинджифил, тук имаме корен от джинджифил, но ще използвам на прах, защото в България корен на джинджифил има много едри власинки понякога и като искаш да направиш хомогенна смес, става, става по-трудно. Аз трябва във влога, между другото, да направя един кулинарен епизод. Да заснемем с Тео момчето, което ми помага много. Искам да му благодаря. И това аз е Тед Георгиев. Тео, и ние си работим с него. Много е талантлив. Кажи, искаш ли да разбърквам аз нещо? Ами, можем да сложим от подправките вътре в... Тук в лещата. Да. Добре, чакай, сега ще застана от тази ти страна. Ти си режи спокойно. Добре. Съответно, ако искате да направите... Тук имаме една чаша на леща. Аз ще сложа примерно половин глава лук. Половин глава лук, добре. Но ако искате... Значи, да нови... Малко сол. Сол, да. Най-много от кориандъра. Най-много от кориандъра. Чакай, видим това си имаме кориандъра. Не, това е джинджифил, но ние обичаме джинджифил. Да. Можеш да слагаш... Колко да сложа, толкова? Да, даже може още. Даже може тук още. Аз тези подправки ги слагам на око и опитвам. Добре, така, това е кориандъра, я. Да, от него, да, от него много слагам... Кориандър. Много обичам кориандър, но не и пресен. Пресния ме дразни. Да. И сега взимаме от чилито. Аз не ям много пикантно, но там се научих и дори там е вкусно. Пикантно, така, че... така го слагам на парченца. На парченца. Добре. После да не се пипнеш само с тези ръце. Ами, ще внимавам, ще сложа само 2-3, за да не стане пък. Това ми е интересно. Нямаме бира, какво? После не да потушим. Да, това е за всеки случай. Няма да го слагам в момента. Това е брашно от нахут. Тук ще ти е по-лесно ако... да бъркам. Слагам ли го? Да, ако сместа стане много... ако стане течна смеса. А, течна? Да, за да я сгъстим, за да се получи кюфтето, може да се използва съответно брашното от нахут. Добре. Да, за да може да получим тази консистенция. Това не се е нарязало. Добре. Това, ето, тези кюфтенца може да се направят... Аз ще сложа тук мазнина. Какво? Олио, зехтин, какво искаш да сложа? Олио. Значи тези кюфтенца могат да се направят и с... нахут, съответно. Повече мазнина ли да сложа? Да, да. Гало, много интересно там. Хващам го с ръце. Добре. Защото там местните ядат с ръце.
А изпратила съм, мисля, че снимки и кадри, как върху бананово листо подреждат храната и след това ядат с ръце, за да я усещат. Освен чрез другите сетива, те по този начин вярват, че усещат повече храната и чрез допир. И ето сега сместа ни е готова. Така. С една... Ох, погледни колко храни, но няма време, да, така че дава действие и ние ще ги гледаме и ще им се радваме. В блога ще разказвам повече, да, на сайта. Много хубаво. Така, десерти, това ни е готово, аз се измивам тук, нали? Добре, много. Да. Ето, там отстрани, десерта също, кокоси правят много с десерт, но за десерта някои от съставките не мога да ги намеря тук. Просто е необходимо. Ще трябва да ходиш до там пак, да скапнеш. Да, ти да задърда. И сега започваме. Значи, пържим. Ако... Сега... Мисля, че олиото трябва да е загряло. Значи... Гривната ти падна, видя ли? Нещо, това е на късмет. Добре, чакай. Баба така ме е учила. Ги поздравя бабите. Не е готово олиото. Добре, приготви си преди, значи, през това време, ако през искаш топчите време... ли трябва да станат, какво трябва да се през направи? През това време в една чиния, ето тук сме си подготвили, за да го, като ги извадим, да ги изцедим. Така. Още малко ни е нужно. Да, така е, при нас поклонните са малко бавнички. Добре, все пак ще сложа. Добре, през това време ми кажи, докато още малко загрея олиото. Само не те попитах, разбрах, че стандарта е по-висок. Да. Защо? Какво е обяснението? Поминъка ли е? Какво точно е? Точно така. Там основно индустрията, това е селското стопанство и туризма. И през годините те са си го развивали. Още в миналото, дори Васко да Гама е стигал до бреговете на Керала, покрай пътя на подправките. И по този начин, значи, сега ще сложа. Едно. Ето така ще с... се мъчим да сложим. С, искаш и виличка, лъжичка, нещо, значи, или не с ръка пак? Ако го пипнем с ръка, то ще ми остане в ръката. И за това с лъжица, но можем да си помагаме с... Искаш още една лъжица? Да, може с още една лъжица. Ай, брашното ще ти дам направо. Заповядай. За да видим. Не е нужно да са ви идеални... Май позагрявай, чудесно. Да. Не е нужно да са ви идеални кръгли кюфтенцата. Те казват под формата на лимонче. Значи, да, избирате си една лъжица и се пържа до златист цвят. Знаеш как май, че се правиш и показвам да ми нашата кулинарка Елица. Че и така, чудесна бляха форма. Да, чудесна. Аз съм пък много добра, си мислиш. Ето така се правиха. Значи аз това го правя за втори път, тъй като се прибрах преди една седмица, но обещавам на всички приятели да им го сготвя. Добре. С бира е чудесно, да, и вино. Да. С тяхната бира. С тяхната бира тук може да няма да е тук, ама каквато има такава. Я да видим, да. Супер. Да обърна ли едното? Ми да, мисля, че това е готово вече. О, леко, да, още малко. Много бързо стават. Важното е да се... Добре. Ако ви дойдат гости, неканени гости... Слушай, това е един... няма да правим сега всичките. Да, служи, само тези, последно. Да, добре. После за екипа така. Вие ще си ги допържите. Абсолютно ще си ги допържим за екипа с голямо удоволствие. Само за... Преди мъничко видях кадри, но не те попитах. В храмовете, тъй като Индия, тук, да, за Индия са много характерни, многото храмове, как влизат? Трябва ли по специален начин ти да се облечеш? Да, мъжете, този, в този храм нас не ни пуснаха. Мъжете са с тези кърпи от кръста надолу и се наричат... Ето доти. Така, голи? Да, от кръста нагоре са голи, защото така и боговете са визуализирани преди. А пък жените влизат с сарита. Видяхме ученици в униформа, в частните училища ходят на училище с униформа. Много интересно и забавно, че съответно никой не може да каже Цветелина. Да. Но аз затова пък си имам другото име Бети. Да. Цвети, което, Бети. Точно така, да, което ми го дадоха туристи от Тайван. Гердани такива от цветя. Това е съм, пак ли? Един фестивал. Постоянно можеш да се натъкнеш на различни фестивали. Всички празници в храмовете им, те ги наричат фестивали. По улиците също можеш да срещнеш хората, излизат като на парад, когато празнуват. Крави, слонове? Виждаш ли животни някакви? Слончета. И в паркове, където можеш да отидеш да посетиш, ако имаш късмет, да видиш вече свободни слончета и други животни. Свети, виждаме рецептата сега. Аз вадя, за да видим готови кюфтенцата. Казахме, че преценяват хората колко трябва. Кафеникави ли трябва да стане? Да, еми, значи това ми е добре, нали? Да. Можем да го извадим. Я да видим сега какво.
Тези трябва ли има още? Не може да изключим котлона дори. Изключваме го. Останалото. Така, и ще ги... ще го дръпна. Колегите. Ще го дръпна е така. Право ги вадим, слагаме ги ето така върху хартия, за да се отцедят. Виждате продуктите, които трябва за рецептата. Това е, да, като снакс, като закуска. Много добре ми изглежда. Те ще си направят такива кюфтенца, защото обичам леща. Надявам се да не съм много защото люти. Защото постя. Ако са много люти, ще е още по-добре, защото само аз ще ги хапна. Разбираш ли? Цвети, благодаря ти. Беше ми много интересно всичко, което ни разказа. Ще те чакам с други интересни мога истории. Мога ли само да поканя на 13 април разбира в клуба се. На пътешественика всички, които искат да се запознаят и да разкажа по-подробно за това пътуване, ги каня и вие сте добре дошли също. Благодаря ти, ще хубав дойдем. Ден и усмихвайте всеки ден. Точно така, както правят точно в Керала. Малко по-късно в кухнята ще влязат и другите ми гости. Те ще приготвят съвсем различно нещо. Едни протеинови палачинки, но също много здравословно, много хубаво. Вижте кои са те.